Тук съм родена, тук съм живяла, с изключение на времето, когато бях ученичка и се завърнах отново. Тук съм работила, тук съм се омъжила, тук съм създала семейство, тук съм родила децата си. Като всяко дете ходих на училище, бях ученолюбиво дете, послушно в семейството. Расла съм в спокойна обстановка. Родителите ми бяха пример за нас. Ние подражавахме на това, което те вършиха и се учихме. Тяхната дума беше закон за нас. Никога не възразявахме и така вземахме пример от тях. Може би това са качества, които унаследих от моите родители. Нямаше скандали, нямаше агресия. Растяхме спокойни. Като деца играехме на най-различни игри. Учих си уроците. Вкъщи помагах много и на полето. С родителите ми ходихме, навсякъде ни водиха. И когато тръгна на някакво далечно място, на мен ми се струва, че е много далеч и много километри съм изминала. И така основното си образование завърших в Манастир. След това учих в Пловдив икономическия техникум Васил Левски. Завърших и отново се върнах и тук започнах работа. Но някак си съм възпитана в такъв дух да бъдем честни, скромни и трудолюбиви деца.